Аз мисля, че Шенген е една много важна тема за българското общество. Знаем, че премиера е човека, който трябва да представлява държавата в Европейския съюз и да води всички разговори, в това число с другите представители на другите държави в Европейския съюз, господин Рюте, канцлера на Австрия. Така че бихме искали да чуем какво те са му казали и съответно каква е пречката България да не бъде приета в Шенген. Как приемате тези обвинения за това, че пиар акция от ваша страна два дни преди това вие започвате да говорите за границата и сякаш да се противопоставяте на това ние да влезем в Шенген? Не ме карайте да коментирам полета на гълъба, но ние говорим за границата от май месец. Не говорим от последните два дни. От тогава взехме мерки, за да може капитан Андреево да бъде запушено като дупка в европейската граница. Служебният кабинет, за съжаление, вместо да продължи тези усилия, не само, че ги спря, ги върна обратно. Не си внесоха таксата за делото и ще загубят делото срещу лабораторията. Другото нещо, което също така не се случи в този парламент, видяхме. В първия ден внесохме антикорупционните закони, за което и холандците казаха, че те трябва да бъдат приети. Днес за първи път, след като обявиха държавите, че ще ни спрат за Шенген, започнаха да се разглеждат тези закони, а два месеца се занимаваме с изборния кодекс. Така че всичко, което трябва да е свършено, е било свършено още май. Това, което в момента виждаме, е, че вместо тези усилия да бъдат продължени, вместо ние да си свършим наистина техническата работа и да нямат аргумент, с който да ни откажат, ние малко като след дъжка чулка се сетихме, чак като ни казаха, ама къде са ви законите за антикорупция, къде ви е границата сухопътната. Когато се обсъждаше Шенген, вие обаче излязохте от зала, когато беше обсъждането. Защо излязохте от зала тогава? Все още не сме получили покана, но както и господин Петков каза тази сутрин, моят съвет към професор Габровски е да се фокусира върху партиите, които биха осигурили подкрепа за един евентуален кабинет, който той да оглави. След това с удоволствие ще седнем да обсъждаме 16-те политики, които ние ще подкрепим като опозиция. Благодаря.